Здравейте, приятели! Искам да ви покажа какво получих от други мои приятели от 111 Skin. Нека заедно отвориме тази прекрасна кутия, да видим какво се крие вътре в нея. Охо, има и картичка с пожелание, в която пише: Скъпи Пит, добре дошъл в света на 111 Skin. Пожелаваме ти една блестяща година, изпълнена с много красота и поздрави от тях. Ето я и картичката. И нека заедно видим какво се крие ето тук.